Здравейте, аз съм Огнен БГ. Аз съм Терминатор 220. Аз съм Черен БГ. И днес ще продължим нашето оцеляване епизод 2. Да. И там от сега започвам да виждам една Кой изкарам? Аз не. Аз не. Аз да. Чакай, брати. При мене. Ето. Мирко, къде си? Нора са. Убивам крави. Какво да правим сега? Коя другата Камилия? 4 ая, не бе. О, овца, коза, не. Това е овца, да. Овца, и то сигурно. Тази не може да игра. Аз ще убия. Не, няма да взима. Това е моя коза. А кой ми взе вълната? Не съм аз. Ти на вълната. Къде ми е вълната, яуре? От тебе си. Мисля, че аз се гарна. Не у Само ти мене. кажа. Не. Ама аз я фалих. И къде? Ей, там е. Бе. Я. Годняр. Къде падна? Никъде. В нова мина. Не. Не, някаква нова мина не. Не бе, не влизай там, после най-изключи дължи са ма... Мага са. Факаха. Чакай, зарежда. Само не влизай тук, бе, брат. После ще кажеш къде сте. Да, защото Тази гума, тази мина едвам се измъкнах. Ви къде сте, бе? Виж го. Защо влизаш у мината? Мирославе, гледам нагоре. Ти си до изхода и къде сте? не бе, Мирославе, къде? Аз съм горе. Мога аз тук ще взема, защото има кол и ще взема малко. А, бе. Бай, Бенчо, виж. Малко бе. Може ти направо ти... Аз даже имам и кофа. Къде отидох? Аз съм почти до изхода. Скоро ще търсим диаманти. Скоро. Кога? Като намерим много ая. Скоро, деца мои. Ма не, сто сега на тази зампай ти кофи, бе, хора. Да гасити лавата. Овца. Може си. Още две вълна. Аз ще си напълня кофта. Значи ще си... Камилия, нищо да игра. Аз видях хайна за кофа. What the fuck? Ела, че тук, знаеш ли колко Значи трябва да си направим кофе. what the fuck, това скоро не спира. То ни трябва кол, ние имаме факли. Аз имам. Малка си. Виж колко факли съм набрал. Един стак. По-скоро 2 стака. Един стак ще дай паси. Защо виждам някой името под земята? Череп. Брат, не влизай в тази мина. Защо? Защо че умреш? Кой ще казва? После сме виновни. Аз влизам, аз ще отида под земята, най-долу под земята. Моля ви се, стойте горе, не дейте да ти смееш, защото ще стане лошо. Не искам да рискувам и всички да умрем и на всички нещата ни да заминат. Тъй, че трябва само аз да отида. И после се телепортна. Мати, това е при Мирко. Не, Да, аз мога да телепортна при Мирко. не, монета, няма, искам. Радио е Къде аз съм малица. тук? Добре, Разглеждам. разглеждай, ако се загубиш. Аз ще телепортирам при Мирослав. Не, може да се телепортира. Той нали ме опнал. Един път се телепортира пред тебе, не помниш ли? Това копам до най-долу. О, зомби победи огнения БГ. Ти къде Ма, си? бебе зомби ли? А ти горе ли си? Ти горе или долу си? Мирко, рип. Мирко, ти горе Ще или долу? почиваме над голова ти. Да кажа ли на жена ти, че умре? Няма как да я летиш. Не е вярно.
Евър, ти още ли си в онова нещо? Да, бе, аз ще ви кажа, аз ще се върна. Ще се върна, когато се върна. Ой, не бе, брат. После няма как да телепортираш. Ако умреш, не е моя войната обаче. Отиди по-нагоре. Защо? Защото не мога да купам те. Защото аз ще копам на 11-то ниво, дет има много лава. Пък аз имам кофа с вода и около лавата има диаманти. Ей, че аз се върна с диаманти. Лава ли видях? Не, Но това човека. Лагна ми и видях лава. верно. На мен ми е лагал те. Око, аз ще събера малко. Да я взема то с айрон, че съм беден на айрон. Чакай. Я да ни за малко, тук те паем. Разменям тези двете. Да не си хабя айрон киката, че тя е много важна. Ама че колко ще копаш? Ми копам до дъното и после броя до 11 нагоре и на 11-то купче трябва да копам настрани. И като видя редстоун, трябва да копам на там, където е редстоуна. И там ще има диаманти. Не винаги се получава. Да, и може да умееш много гадно. Честно, ще се фърлиш лата без. Знаеш къде си? Какво има? Телепортирай се при него. Какво? По-скоро да телепортира него при мен. Не, бе, брат! Той ще си стои там, защото после, ако не мога да се телепортирам при някой, който е на върха, аз някак да се върна. Начертай типи. Огнения БГ. Ето, Главно няма компютър. диаманти. Ето, намерих диаманти. Мико, намерих диаманти. Защото не можеш да удриш по всички бутони. What the fuck? Кил! О, ще умра с диамантите, умра с диамантите. Умря диамантия. Аз не виждам диамантия. Това беше много гадно. Сигурно бяха 5 диаманта някъде там. О, ще спра. Те с какво се чупат? Издавайте, ето, че се завръщаме и намерих още диаманти. Помощ, Мирко, помощ! Помощ, някакъв скелет ме напада. Така, сега продължавам с копането. Ако смята не мога, тя работя. Не съм в мината. Виж къде съм. Отдедни. Загуби ли са? Пазете пясъка. Не. Чакай, ще се опитам да се телепортна при Мирко. Добре, Ами, телепортирай се, както беше. къде отиде той? Типи. Ами, няма да сложим Ами аз ще продължавам с копането. Я. Огнени А. И къде та слава е? Аз на никъде не мога да копая надолу. Аз само при Мирко мога да се телепортвам. Май те наистина. То победи череп. Туп ли? Какъв е то стоп, е? Дето е победа. Колко диаманта намерих до сега? 13. Мико, 13 диаманта имам. Взели ли си ми нещата? Кой аз? Абсолютно всичко е. Изгубих си всичко, но все пак намерих диаманти, хора. Кирката. Да, това е всичко. Кирката. Да, е полиция. Аз съм... Само къде е там. Къде? Такова си лежи. Такова лежи, бе. Лежи. Къде на такова си лежи? Диаманти, бати късмета. Аз имам приявор. Аз съм в мината. Аз идвам. Майче, отиш в лавата. Съм започнал нова дупка. Къде си, бе? Тука, ти има мина. Тук има една дупка. Ти отиваш надолу, дей ти има лава. Дей се фърлиш.
Къде си? Аз съм и тук. Аз съм по-нагоре, ела, виж. Ела тук. Да беше осветил малко. Ам като нямам факли, те изгоряха. Ох, Не си ли взе? и що си взя? Да осветим. Вие къде сте надолу по злата? О, да, забравих да взема от съкровищницата. Ти, Мирко, Без ела. факли е много гадно. Аз съм пред къща. Пуснах вода. Ама ти ще бъде по... Работа, бе. Не, ти ще бъде по-гъска. Няма. Не. Само ще ни пречи. Те взех си. Ами, хора, епизода беше готин и мисля това да е за епизод 2, с който намерихме диамант. Чакайте се, още малко само да поиграя. Не камък. Факли. Въглени пръчка. Първо пръчката, после въглена. Али имам въглен. Ще имам сега. Колко имам? Колко имам? 40 съм. И това мисля да е за този епизод. Дано пак не умра. И в другия епизод ще си направим диамантени мечове. По-скоро аз ще им направя. И чао! Кажете чао! Чао.